Net Plus. Качеството, което очаквахте. Към момента цената на гравитачната питейна вода в Петричко е 81 стотинки с ДДС, а на помпажната 1 лев и 12 стотинки. Въпреки че същата не е актуализирана повече от 10 години, има абонати, които продължават да не плащат на дружеството. Последно 24 от село Първомай с натрупан дълг над 150 лева са дадени на съд. 12 други са погасили дълга си за вода цялостно или чрез подписване на споразумение за разсрочено плащане. Другите имат опция да прекратят съдебните процедури, след като си заплатят задължение и административната такса по делото. Това е акция по контрол на несъбраните вземания, казаха днес от ръководството на общинското ВИК в Петрич. Съдебно дело очаква и 94 некоректни абонати на дружеството от село Кавракирово. Това ще продължи на цялата територия на община Петрич, поради факта, че наблягаме несъбираемостта. Обществото беше запознато медийно в цяла България, че цената на водата се качи в цяла България, във всяко едно населено място, само в Петрич остана така. В момента наблягаме точно събереността, за да може да се справяме с нашите задължения към други доставчици, нали, за електроенергия, тръби, аварии и така нататък. Няма нужда да ги изброявам. Кога подлежат на санкциониране, на принудително събиране абонатите на дружеството? Абонатите, да речем, над 100 лева, когато са натрупали, или просто ще кажа над 3 сметки. Може, но чак до толкова не изпадаме в такива крайности. Но въпросът е, като видим, че имат над 100 лева, това са предполагам около 5-6 сметки, т.е. около половин година не са пустили нашия офис или офис на EasyPay и така нататък, тези мерки се предприемат. Значи, за по-голямите длъжници, така посъбрахме, да кажем, парите, но има едни абонати, които държат 100, 150 лева, 200, които за нас, нали, са приходи. Тези мерки имат ли ефект? Идват ли хората да си погасяват, да подписват за разсрочено издължаване? Разбира се, че има. След като получат призовката от съда, те имат двуседмичен срок да реагират. В 25 лева само ще трябва да заплатят за съдебни такси, ако си заплатят цялата такса, но след това биват осъдени, частен съдебен изпълнител, значи сумата нараства с адвокатски хонорар, значи ако имате едно задължение от 150 лева, то става 500. И мисля, и да ви кажа, повечето, значи около 70-80% от нередовните платци идват тук, заплащат тази такса и приключваме цялото дело. Общинското дружество ВИК ще приключи на печалба 2019 година, като прогнозно тя ще бъде отново около 300 000 лева. Отчетът трябва да се внесе в Общинския съвет като принципал до края на месец март. През октомври изтича и погасяването на заема от 600 000 лева, който ВИК обслужва. Тригодишен е бизнес плана на дружеството, подаден от управителя Ивайло Христов. Net Plus. Качеството, което очаквахте.